Добре дошли в света на Baby Beatles, където децата учат английски заедно с родния си език по естествен начин, чрез игра. Всеки веднага ще се влюби в този език, благодарение на нашите 4 прекрасни героя, специално създадени за тази цел. Зум е вулкан от енергия. Той тича, скача и танцува през цялото време. С Ринг-Ринг децата научават първите си цифрички и как да кажат на мама и тате «Обичам те». Сплиш-сплаш обича цветята, дърветата и животните. Учи децата как да ги разпознават и назовават. Тик-ток е нашият майстор на реда. Той е много добре организиран, особено когато дойде време за провеждане на рождения му ден. По този начин всички деца в яслите и в детските градини могат да се забавляват, учейки английски. Така че, let's have fun! Запознайте се с Том и Кери. Подобно на много деца в предучилищна възраст, те имат собствена къщичка за игра в градината, но тази е вълшебна. Всеки път, когато Том и Кери влязат в нея, там ги очаква ново приключение. Епизодите от този анимационен сериал ще ни отведат наред с другото до пиратски кораб, пътуване с самолет и дори до ферма. С над 50 лесни за запомнене, специално създадени песни и стихове, основната поредица съдържа над 500 думи и фрази, така че всяко дете има възможно най-добрия старт в изучаването на английския език. Лесните за разбиране истории улесняват проследяването на действието и ученето чрез потапяне. Нещо повече, децата могат да станат езиково активни, докато гледат и повтарят ключови думи и фрази с техния езиков гид Зения. Оригиналната система за потапяне в естествен език включва методът спирална езикова система и принципът ОПОЛ. Включва нива стандарт, плюс и експерт, както и лесен достъп за деца от аутистичния спектър. Всичко това формира основите на всеобщото двуезично образование. От технологична страна има цяла система за оценка и препоръки, базирана на изкуствен интелект, която помага за правилното планиране и провеждане на занятията и повторение в групи и индивидуално.